тази сутрин около 4.15 часа получихме обаждане от дежурния диспетчер, че има дерелиране в Централна гара Пловдив. Веднага бяха известени всички служби от НКЖИ, РИБП и от РЖИ също, регионалната железопътна инспекция. Какво точно е дерелирало? Значи при влизане на наш влак 48009 е номера. Това е влак с газ пропан-бутан от Сърбия за Пловдив разпределителна е влака. При влизането с нормална скорост, ограничението е 40 км в час, влака се е движил около 35. При преминаване през стрелка номер 74 машинистите чуват изпукване, вследствие на което машините дерелират и след тях още три вагона. При първоначалния оглед се вижда, че има счупена част от релса. Това е език. Езика на релса е счупен, но не можем още да кажем дали това е причината. След като бъде изяснено и излезне протокол от следствените органи, тогава ще е ясно точно какъв е проблема за дерелирането. Какво има в цистерните? Какво количество? Да, караме пропан-бутан, газ, което е нормално. Проблеми, вагоните са изправни, локомотивите са в също изправно състояние, машинистите също са адекватни, взеха са проби за алкохол, всичко е окей. Има ли проблеми и опасност от изтичане на... Не. Удар не е имало, няма удар, само дерелиране. Цистерните се вижда, че са в изправено състояние, няма никаква опасност от взрив и така нататък. Няма изтичане. Моля? И при възстановяването няма опасност. Не, няма опасност, защото ние ще изтеглем състава, тези цистерни, които не са дерелирали, ги махаме и започват една по една цистерните да ги вдигат. Това в рамките на деня вероятно ще се случи ли? Вагоните в рамките на деня, локомотивите се надявам утре до края на деня, защото са доста окопани, то се вижда. Имало ли някаква опасност за машинистите? Те са били не, големи. Скоростта е ниска, да. Просто те веднага са предприели действия за спиране, но поради това, че влака е тежък, нали, от самата инерция, около за 30-40 метра са спряли. Т.е. много бързо е станало спирането. А това липсващо парче е установено след катастрофата? То не е липсващо, то се отчупва езика, така се казва, нали? Това е водеща част на стрелката, която отклонява движението за коловозите. И запречва пътя, застава не, пътя. Не, не, не. Влака се движи по релсите, има стрелка, която трябва да отклони от един коловоз за друг. Това е стрелката, езика. Точно когато челният локомотив преминава през този език, най-вероятно той се счупва и оттам дерелира локомотива, той повежда другите, другия втори локомотив и цистерните.